Много роден град е Луковит. Може да не е много голям, но пък идвайки тук може да разгледате много интересни места. А ето и някои от тях. Екопътека Изкърпанега, най-живописната екопътека в България. Това е едно от местата в Северна България, които ще те оставят без дъх, разхождайки се сред красивата природа, ще се почувстваш добре и в хармония. Екопътеката започва от град Луковит и свързва реките Златна Панега и Искър. Началото е добре обозначено и има голям паркинг. Пратната разходка продължава около 2-3 часа, вървейки в живописна долина на реката, по пътеки, дървени мостчета и е място, на което си заобиколен от красивите пейзажи. Мостчетата са добре направени и укрепени, а преминаването е безопасно. Подходящо за семейство с деца, възрастни хора и домашни любимци. Има и добре отстрани места за почивка и пикник. Местата и пейзажите, които през цялото време се разкриват пред очите ти, те карат напълно да се откъснеш от забързаното си ежедневие и да се насладиш на природата. Екопътеката е чудесно място, където можеш да прекараш страхотно един хубав ден. Тук е невероятно красиво през всеки сезон на годината. Може да се насладиш на синьо-зеления цвят на реката, който се променя от красиво зелено през пролетта до жълто кафяво, типично за багрите на есента. Уникалният цвят до голяма степен се дължи на високата концентрация на калциев карбонат във водата на реката. Със сигурност най-приятно и впечатляващо е преминаването по дървения мост, прекрепен към отвесната скала. Усещането за спокойствие е неповторимо. Виждаш реката, която си тече бавно и спокойно под теб, а на отсрещния бряг буйната растителност си припомни за напълно съхранената и достъпна природа. По пътя си ще видиш табели с различни послания. Едни ще накарат да се усмихнеш, а другия пък да осъзнаеш, че когато си сред природата се чувстваш много по-добре. Ако дойдеш тук, ще се насладиш на хармония и спокойствие и ще усетиш магията на това райско кътче. Още от входа на Златен пар Луковит се вижда интересна направена бариера, а до нея пък табела, която посреща посетителите с кратко стихотворение. Златната река, ела при нея, Луковит в прегръдката игрее. Ако искаш да усетиш радост, тръгвай през подвижната преграда. Ехо от предания безгрижни, някъде напред ще те посрещне. Паркът ти е щедро благодарен, ако чист го пази солидарен. Роден край за него, щом се грижиш, като в крак с природата се движиш. Тръгвайки по пътеките ще видиш обувките на щастливия човек. После каменната скулптура на малка фея, която ще ти припомни по забравените приказки. А ето и различните по големина сърца, които през пролета и лятото се засаждат красиви цветя. Това пък е чешмата, която е вградена по невероятен начин в каменна гъба. Продължавайки разходката, тук ще видиш интересна пейка, на която можеш да направиш кратка почивка и хубава снимка. Има и други пейки, от които се вижда красивата гледка към язовира, образувана от река Златна Панега. Стигаме и до една от къщичките в Златен парк Луковит. Тук можеш да видиш и още подобни невероятни неща, защото на всяка крачка ще срещнеш някой вълшебен и красив детайл. После може да минеш по моста с цветята. Или да продължи разходката, минавайки по стъпалата и виждайки невероятно красива къща, която създава усещането, че от някоя приказка или изляза от сън. Погледната от различна страна може да впечатли всеки посетител на Златен парк с невероятната си структура. Има и по-малка къщичка с стъпала, по които всяко малко дете би искало да се качи. Но тя не е единствената и последна, която ще покаже колко красиво е тук. Това е плаващата къщичка, която може би предизвиква най-голям интерес от посетителите на това вълшебно място. Идвайки в Луковит и посещавайки чудноватите места около града, ще ти се прииска времето да спре за момент, за да насладиш на природата и всичко красиво направено от човек. Ще се чувства сякаш в някой приказен сън и няма да иска да си тръгнете от тук.